Много полезно по време на курсовете ми беше, че когато имах строго индивидуални въпроси, не се притеснявах да ги задам и дори да бяха извън урока или по някоя друга тема от засягаща ежедневието ми, Цвети или Калян ми даваха точни отговори и доста ми помагаха. Най-полезно всичко, което се учи в курс, ми е полезно. Това затвърждава моите знания и ги надгражда, което е абсолютно важно за мен. Всичко беше много полезно. Абсолютно всичко беше много полезно, защото успяхме да минем много голяма част от граматиката. Естествено, натрупахме и думички, които ни помогнаха след това да вече смело да правим първоначално малко по-прости изречения, след това малко по-сложни. Най-забавното, бих казала, е самата атмосфера, защото сме много малка група, между 5-6 човека е групата и винаги от самото начало всъщност се създаде много приятелска атмосфера. Това спомогна за бързото отпускане. Не мисля, че имаше бариера като между учител и ученик, което по някакъв начин да затруднява самия учебен процес. Всичко беше толкова плавно, толкова приятелски, толкова лежерно. До някъде това може би не ни притесняваше, когато правихме грешки, но Цвети беше винаги насреща да ни поправя и така с увереност да продължаваме напред. Всичко. По време на всичко ми е полезно. Значи като цяло курса, казах, и метода на обучение, и на поднасяне на информацията. Хубавото е, че всичко се случва и с лекота, и забавно. И много ценно, аз винаги го казвам и пак ще го повторя, за мен много ценно е че може да се гледат записите на онлайн уроците. По всяко време, навсякъде, това е много, много голям плюс. Четенето с превод. Със сигурност ми беше интересно хем да си усъвършенствам произношението, хем да се чудя това сега предлог ли или представка, хем да открия писателския и хумористичния менталитет на холандците. Най-полезно ми беше това, че се научих да разбирам хората около мен, когато говорят, да разбирам кога съкращават фразите, защото това е много важно. Те много често го правят в разговорната реч. Забавление е абсолютно целият процес. Много е забавен. На първо място увереност. Придобих много по-голяма увереност в себе си. Говоренето, то при мен го имах. Говоренето правилно, неправилно преди Дъчвел, разбира се, но увереността и самочувствието, което придобих след курса, е доста голямо. Произношението ми е вече по-добро от това на немски. Понякога даже си мисля някакви простички неща на холандски, нидерландски. Съвсем скоро написах и първия си служебен имейл, без Google Translate. Все повече хващам непроизнесените звуци и малки думички, когато слушам някой да говори около мен, и даже започнах да подразбирам и диалекта в източния край. Това, което на мен ми помага, е, че започнах постепенно да разбирам много неща в магазини, в списания, в брошури дори. Все още естествено не съм на ниво, на което мога спокойно да се отпусна да говоря, но това става според мен с желание и опит. И може би с годините ще го преодолея и това. Ще стигна до ниво, в което се чувствам много спокойна да проведа един така дори приятелски разговор с познати в Холандия. Придобих повече увереност, разбира се, защото около мен аз нямам контакт с повече българи или други чужденци. Около мен всички са нидерландци, така че това много ми помогна в социалните контакти, мога да се включвам в разговори, мога да разбирам дори това, което гледам по телевизията. Промени забелязах, може да се каже още от началото на курсовете, дори когато си пускам радиото в колата, започвам да разбирам част от думите, по логиката започвам да разбирам за какво се говори по радиото, или когато присъствам на холандски разговори, също започвам леко по лека да разбирам. Най-вече увереност, че ще успея, в крайна сметка. Да го разбирам и да говоря, все по-добре се справям.
който се колебае, бих посъветвала да не се колебае. Езикът е богатство и винаги е нужен, независимо дали ви е много потребен в работа или не толкова. На мен също не ми беше потребен чак толкова много в работа, но все пак реших да обогатя знанията си. Бих посъветвала да няма колебание. Ако житейският му път е такъв, че ще продължи да живее в Холандия, това мисля, че е най-доброто, което може да направи, ако иска да се интегрира добре в средата и да има приятели холандци, може да се разбере естествено по-добре, да има повече възможности също така за работа, защото винаги един език е в плюс, особено в езика, в който и в страната, в която живееш. Това мисля, че би било един голям плюс, ако човек иска да продължи да живее в Холандия. И просто да смело да се гмурне в езика, да започне от някъде. Според мен това е най-важното, да се започне от някъде. А1, А2 мисля, че е един страхотен старт. И след това вече, според нуждите на всеки един ученик, до какво ниво иска да развие езика си, мисля, че вече има различни възможности и по-натам. Езиците като цяло са богатство. Аз започнах да уча нидерландски като инвестиция в моето бъдеще, за да мога да остана да живея в Холандия. На тези, които се колебаят, бих казала, давай, няма какво да губиш. Дали е за лично удовлетворение, за професионални или лични цели, гърлените звуци стават все по-лесни. Да не си губи времето в колебания, да започва. Да чуе насреща. Не се колебайте, бих казала на всеки. Запишете се на курса, може да бъде само и единствено от полза за вас. Бих го посъветвал още да не се колебае. Учителите Цвети и Калян са много готини хора, с много готино чувство за хумор. Колкото и да сме сериозни, не спираме да се шегуваме. Средата е прекрасна, дори за хора, които не знаят други езици, въобще никога не са учили друг език. Да не се колебаят, ами да се записват.